ще получим време хора. Пак трябва, защото ще да получат вече. Стате ли мирате? Сега после старият кръв. Иска ново. Нищо стало. Айде то с път 5 човека. Някой? 10 човека, 39, 48, 69. Малкото на работа. За нуб доди. Стараха ли мира? Всички са кейпо. То се знае ако прави, то спотопе. Спотоп. Мартин са моите фен, май. Мартин са мой фен. Що се бас. Идяме YouTube, Рашиди, Доди, Най-Най, Форест, Дидиме. Идяме. Чудес нощ, бро. Всички хора, ви гледате ме, името ми, не забравяйте ме. Аз там горе. Може ли да... Не знам. Айде. Да файл. Каша малко кучата. Какво иска той? Ще покажа. Ако тя е мой фен, пак става. Ужас си взел. Ако тя мой. Аз съм готова. Идея си да спея Кубсак. Кубсак. Да. Може някой ходи хокей. Стойно съм май то си нуб. То си 10 найт не спя той. Няма да покана нас. Няма песенч. И не знам, да иска някой да ще успее. Не ходя този нюб, да знаете хора. Давайте лайк, давайте ме лайк он. Не е този нюб. Но да има бенеч. Yeah. Nice. Тайма. Ще взема. Хора ще ходя там. То ще ходя там. Да. Майка си. Хора ме интересува. Ако някой полицай на найме, баба ще тупаме. Ще изчупи ми телефона, баба. Е спокойно, хора, няма да стане май. Ако стане, аз съм чака да почнем както правих. Трябва мучат вече. Но аз съм ги, ако те не мучат. Вода си. Пати работата. Пока стати ли мира. Що не мучат?
Търсете ме, искайте, follow me. Как ли съм умирал? Много ли съм умирал той бе? Оле, майка, тя е бро. Тя е бро. Тя е бро. The fuck? Ох, телефона почти ще падне. Дето всичко само да се... Това си тълпи, гаде. Вместо дядо винаги драснено. И това с мразилко. Ако ви чуде се сто мразилко. Пади фото. Но... Уф, пади работите бе. Скъгуак, просто скъгуак. Хора малко без експорт. Ние скъвче. Стига. Хора, аз мисля, ако акрет кем или ако 4 или 3 или 5, по-хубаво късмет ще дава. Видях и винаги правя така, винаги гледа да е форст. Изкочи проблем. О, то се къде? Къде? Дай, веди. От... Има петич тук, бе. Офирка е тук. Бро, това е яко е. What the fuck? Хора, трябва да ползва беден шот. Бро! Това съм лош късметен. Бро! Аре, стига. Няма време, хора. Страх ми